Секси, скачай да видиш какво апартаментче съм харесал за теб. Мале, какво огромно огледало. И колко много шкафове за обувки. Всички ще успея да събера тук. Разбира се, че ще успееш да събереш всичко. Нека ти покажа и другите стаи. Цвета на мебелите е медена горчица. Ще подхожда на очите ти. Мале, много ми харесва. И ето, Захарче, тук е първата спалня. Елегантна, точно като теб. Мале, какво сладко мече. Остави това мече. Тук имаш цял мечо. А тук, Захарче, е втората спалня. Като първата, но втората. Какъв голям гардероб. Ще съберем всички 365 рокли, които имам. Разбира се, че ще ги събереш. Това е банята. Харесва ли ти, Захарче? Харесва ми зайчето. За мен ти си само моето зайче. О, харесва ми много този апартамент. Хайде да го вземем. О, това е нищо. Нека ти покажа терасата. Ще се влюбиш. Захарче, погледни терасата. Не е ли прекрасна? Точно като теб. Люката е страхотна. Разбира се, поседни си. Взимаме го този апартамент.